ток прави тези неща. Тези институции на Ловеч гарантуе, че на мой завод ходи проверки, изпетрат по труда. Извинявате, ма... Нека да дадем думите и на вас. Да после дамете думите, ние ще продължим този репортаж. Ще продължим този репортаж днес в новините. Продължите тези репортаж. Радостно е, че италянеца господин Пицути излезе да говори. Това е много добре. Наистина европейско. Вие преди гледате закони, кога идвате, правите на новини тези нереални неща. Ние бяхме длъжни да дойдем и да проверим. Гери, дай да дадем думата, тук има и български политици. Как ще коментирате този казус? Защото тук не може да говорим. Трябва по-важно говорим таки избори, ма мислим, че нашия хора даял избори, а хора ке иска работи как трябва, кой държава прави нещо на хора. Така, Гери, дръпни сега микрофон от господин италянеца. Ще му дадем думата пак. Кажете сега и вие. Това е казус? Истински. Погледнете го. Ей, това е този човек е символ. Гери, дръпни микрофона. Моля те. Трябва да се... Нямаме време ту на студа. Без микрофона може да говори. Наше хора и ту е спокойно, ке работи на един инвестор италско. Шеци, кой иска работи на един систем европейски. Не ми трябва микрофон. Ама как с микрофон? Тези хора са мой сърцето. Иска работи да България, инвестиция повече хора, ма кой иска работи, а на кой иска вземе пари да бурса. Добре. Господин Пицути, аз искам да ви питам, в Италия почивката така като тук ли е? По същия. Добре, аз ще работя сега, но аз искам да ви попитам, в Италия всеки ли човек трябва да си пусне молба, за да си излезе от колата? Кога си била добра, не говориш таки България. Господин Пицути, вие сте мъж и слушайте ме. Ма знаеш ке са институция. Ама знаете ли, че аз ще дам на италианския посланник записа с тези три жени? Оригиналния запис и с вас. Оригиналния запис. Верно ли е, че в Икея, в Европа, в една от Икеите на Европа има забрана вие да влизате? Верно ли е това? Едно време имаше една стара приказка от... Спрете сега този... Колеги. Така. Изключете за малко микрофоните. Дайте думата, ако трябва. После в новините ще продължим историята, за да не стигнем все пак и до така словесно насилие. Коментара. Значи, какво има да коментираме? Погледнете го. Хора като този са символ на западните и европейските инвеститори в момента в България. Хора, които идват, хора, които експлоатират в момента българите в България, хора, които не се съобразяват с българското законодателство, хора, които, за съжаление, държавата по никакъв начин не притиска и не защитава собственици и поданици. Аз смятам, като човек, който е бил и депутат, който е подавал, може би, най-много сигнали, свързани с трудовите правоотношения, че държавата тук е длъжник на хората. Защото не може нито един работодател да дойде да се гаври с хората, след което той да продължи да бъде работодател. Между другото, аз ще се хвана и за думите за господин Нанков, защото не можехме да говорим. Да, прав е господин Нанков, че в Ловеч се виждат резултатите от управлението на ГЕРБ, те се виждат в страната, защото никой досега не е виждал такива протести от 97-ма насам. А вие с какво си ги обяснявате протестите? Ами истината е една. Хората излезнаха, защото наистина вече не могат да живеят. Хората излезнаха, защото с 200 лева и 50 или 300 лева заплата не можеш да плащаш 200 лева ток и 100 лева вода или други разходи. Хората излезнаха на протестите, защото наистина са вкарани във ъгъл. Истината е и друга, че има няколко лидери на протести, които... Чакайте, моля се, дръпнете микрофона, защото слушам господин Пицути ми говори в ухото. Дръпнете го микрофона. Демокрация тук. То е демокрация, ама не е слободия. Така, нека да спрем за кратка пауза, за да успокоим страстите. Между другото, добре е, че дойде работодателя, за да коментира, и ние в новините ще покажем всички гледни точки. Така, кратка пауза и се връщаме отново в центъра на Ловеч. Човек, който служава президент. Така, отново сме в Ловеч, България говори без цензура. Наистина много мнение. На италиански проговорихме вече всички в града. Гери, доколкото разбирам обаче, бабата на Евелина е тук. Дай думата на женичката. Нека да чуем и нейната гледна точка. С мен е Стойка, която е майка на майката на Евелина. Вие решихте да дойдете тук, след като ни гледахте, бяхте провокирана. Ами, искам
да изкажа болката на семейството и мъката и да кажа, че ние нямаме държава, нямаме политици, които да се грижат за обикновените хора. Как може едно момиче, което е на 25 години, в разцвета на младостта си, да си намери работа? Тя беше майка и замина за чужбина заради нея, баща, и тук останаха двамата и се грижаха за нея. Тя не очакваше на тях, не беше такава... Беше самостоятелно. Да, искаше да се издържа самостоятелно. И сега господин Марковски, не съм чула, но четох във вестника, адвоката на Иво, че било от любов, от ревност, за пари. Да, как може той, с каква съвест може да говори той такива неща, когато не е запознат с нищо. Той е само каквото е научил Иво да говори и го учи да го защитава. Успяхте ли семейството ви, извинявайте, че ви прекъсвам, успяхте ли за половин година семейството ви да осъзнаете, че всъщност вашето момиче беше убито от действащ полицай? Действащ. Сега го осъзнаваме. Ние до сега бяхме като в един свят, в който не знаеме къде сме. И може ли господин Цветанов и господин Борисов, когато дойде в Ловеч и аз се обърнах към него, да каже какво му е мнението, да си каже за убийството какво е. Той каза, че прокуратурата ще каже това. И аз казах, не вярвам в прокуратурата. Той каза, какво да направя. Щом управниците не могат да кажат какво трябва да се направи, там в едно село един млад, възпитан мъж каза, ще почнем да се бием или те, или ние тях. И господин Цветанов каза, че ще разследва, аз го помолих да разследва случая, да види кой е назначил Иво, кой го поддържа 11 години и му дава сили да действа, да става той офицер. Такива ли са офицерите? Той ли е лицето на полицията? Аз така го разбирам. И като са го знаели, че той е един самотник, бил е цял живот, той не е имал приятели, не е имал другари, не е имал приятелка. Той е знаел, че Ива имаше приятел. Тя се завърна преди 5 дена, бяха двамата в Гърция. И си въобще, как може да се вади заключение, че е била негова приятелка само от това, че той е бил пили ли са кафе, какво е, не знам вече, но тя го е разбрала, що за човек и него искала и като благодаря приятел. Ви, госпожа. Аз доколкото разбирам, даже то не е в прокуратурата това дело, то е в досъдебна фаза. Цветанов нищо не може да направи повече, от вече не е министър, така че въпросът остава открит, въпросът остава болезнен. От тук нататък с натиск на медиите, мисля, че е единствения шанс да се стигне до дело, което след това да завърши с справедлива присъда. Това е пътя. Господин Бареков, само две думи по предишния Вие сте да коментирате, защото и хората напират. Искам да ви кажа едно мнение, което е мое, което става мнение на все повече хора в България. Докато всякакви европейски... Моля ви се, не говорете в микрофоните, защото става лудница, разберете. Докато всякакви европейски отрепки идват в България и изкупуват нашите предприятия, нашата икономика, до тогава в България държава няма да има. Защото сега е момента ние българите да разберем, че силата е в нас, а не в Европа. Вие не виждате ли как тези хора идват точно в бедни райони и тук просто издевателстват над хората? Те идвайки тук се считат за господари на българите, представете си. И това не е само в Ловеч. Това във всички бедни региони има няколко феодали, които се считат за феодали. За господари на България. Всички инвеститори. Ние можем да знаем всички останали инвеститори. Имаме конкретен казус обаче. Точно така. За това голяма част от така наречените европейски инвеститори само единствено грабват България. Това е факт и част от тези протести бяха точно
точно срещу монополите на тези европейски инвеститори, защото днес българските пари отиват в чужбина, те не остават в България. Защото днес ние плащаме тока си на чужденци, днес ние плащаме телефоните си на чужденци, днес ние отиваме в хранителните вериги и нашите пари отиват в чужденци. Това е истината, българи. Днес ние взимаме кредит от западни банки. Днес нас ни кара да се застраховаме в западните застрахователни по този случай специално, по този случай с Ивелина, който е, ситуацията е наистина малко по-тежка, отколкото до сега се каза даже. Същия този човек има подобен случай в Плевен. Той е установен, има преписка по него, бил е в полицията, има го всичкото това. Това не е вярно. Нещо. Това е доказано. Абсолютно. Че това не е вярно. Абсолютно това не е вярно. Абсолютно е вярно. Проверка от колегите абсолютно от е вярно. работи доказва, че това не е вярно. Това не е вярно това нещо. И наистина трагичният инцидент трябва да завърши справедлива присъда. Това е, вие много правилно казвате. Има SMS-ите на същия този полицай срещу момичето в Плевен. Не дейте. Не е вярно, господин Горов. Не дейте. Четете официални документи. Политици, защото въпросът е сериозен. Изобщо не е една отношението на чуждестранните инвеститори към българските граждани. Имам точно препис. Моля се. Господин Бареков, последния един час чухме много проблеми на ловчели. Те не са само в Ловеч, те са за цяла България. Добре. Тези проблеми. Гери. Въпросът е, че ги слушаме 23 години и тези проблеми никой не ги решава. И те не се решават. И защо не се решават? Една много простичка причина. Защото за 23 години въведахме една система, един модел на управление, който само генерира такива проблеми. Той не ги решава, а генерира нови. Ще го сменим по много. Така, нека за 3 минутки няма да мога да ви кажа, но има някои, които са тръгнали да го сменят. Така. Този модел доби очертанията на колониален модел. Видяхме представители на тази колониална мрежа, която влезе в България. Давайте. Така. Няма време. Хората вече Оставихте ни много малко време. Аз като представител на СДС искам да кажа следното. СДС изчисти своето лице, направи го 6 месеца преди да го поиска улицата и българските граждани. Ние вървим напред, защото се изчистихме от всички хора, които пречиха. Димек от старите муцуни. От старите муцуни, не искам така да ги наричам, но хората знаят за какво става дума. И СДС връща своя първоначален облик. Към СДС започнаха да пристигат и да се вливат и вече други политически сили. Относно икономическия модел на страната, искам да кажа. Няма как да стане след една минута реклами. Отговарям ви веднага, защото няма как всички да говорят и реклами да върват. Така, дам думата на РЗС. За двата конкретни случая, това, което трябва да се каже е, че един ужасен случай за едно убийство и един конкретен търговски случай отнемат времето. Това в никакъв случай не трябва да омаловажава двата случая. Но това показва, че институциите в България не работят. А те не работят по простата причина, че моделът е сбъркан. Сами виждаме, че самите хора от протестите вече достигнаха до това, което партия Ред, законност и справедливост споменава от няколко години. Кое е това? Трябва да се смени системата. Ема как да се смени? Тези избори ще бъдат същите като и предишните. Тези избори ще бъдат така, но следващите и хората трябва да достигнат... Имат различно мнение в различни периоди по конкретни казуси. Ние тук говорим против инвеститорите от Западна Европа. Знаем ли азиатските дали ще бъдат по-добри? Така, България на гражданите. Ами има азиатски тук. Китайците, ама май са по-добри, като го виждам. Доста по-добри и коректни. Доста категорично. В момента слушаме само проблеми, никой не казва решението. Ние от България на гражданите сме едни от малкото политически партии, които излязахме с част от нашата програма. И всеки, който проявява интерес, може да я види. Това са 31 неща, които ще променят нашия живот. Може да ги раздете на хората, между другото, те и така се дошли на 28 ще бъде представена изцяло програмата във всички сектори. Мисля, че ние предлагаме нещо смислено и сме формацията, която ще бъде с най-много млади лица и формацията, която е най-малко обременена. Така, добре.
предлагам... Една думичка, защото тук много се спекулира с протестите на гражданите. И с новите лица. И с така наречените нови лица и протестите на гражданите. Много се извинявам, вижте протестите на гражданите и ги сравнете с това, което иска Атака от 8 години. Няма два. Но господинът иска нещо друго да му каже. От партията на госпожа Кунева, ако не се е сменила към днешна дата, пак е ми тук. Така, Атака коментира. Но можете вие, господин Бареков, да произведете новина. Има едно нещо, което е тайна от много години. Това е какво е подписала госпожа Пръмова